Това е една сакрална магия, която според мен ще оставя доста дълъг отпечатък в съзнанието на всички ни. Докосването до професор Манева е дар от Вселената. Докато спра да се наблюдавам и приема слабостите си, тогава мога да стана актриса. Така че урока в трети курс, това, че черният и белият човек във всеки един от нас нон-стоп се бори, и че никой не е перфектен, никой не е съвършен, няма да стане идеално. И Алис е точно такава роля. В Мъртвешки танц е дипломен спектакъл на режисьора Ивелина Колева, в който участваме не само моя милост, но и актьорите Михаил Иванов и Мартин Герасков. Как зависимостта един от друг може нон-стоп да варира в граници любов, омраза, агресия, нежност, интимност, искреност. Това, което ти имаш като мисъл и което си формирал като човек, като жена, като партньор, като съдружник, никой не може да ти го вземе. Здравейте, това е Алегорично, а ние сме Мими и Мишел. Днес ще ви запознаем с още един изключителен талант. Но преди да започнем днешния разговор, ви напомняме да се абонирате за канала ни, да цъкнете камбанката, за да получавате известия и да ни последвате в Facebook, Instagram, TikTok и навсякъде, където се сетите в социалните мрежи. Днес гост ни е още една млада и красива актриса. Тя е завършила актьорство в класа на голямата Цветана Манева. Така пътят ти отвежда към киното и театъра. Също така, тя е създател на платформата Digital Art Culture. Днес е тук при нас, за да ни разкаже за премиерния си спектакъл Мъртвешки танц по Стринберг, в който тя всъщност участва и в главната роля. Представяме ви Християна Стоименова. Здравей, Хриси! Здравейте, момичета! Много ми е драго. Благодаря за поканата и на вас двете и успех на вашия подкаст. Много благодаря. Аз лично съм се абонирала вече. Направете го и вие. Да, ето, давам така, много така добър се прави, пример. Да. Трябва да се подкрепиме. Преди всъщност да започнем да говорим за премиерата, която ти предстои, кажи ни как започна да се занимаваш с актьорско майсторство. Отидох в детската театрална студия в Народния театър през 2002 година. Минах кастинг и тогава режисьор Димитър Еленов правеше първата такава детска студия за онова време. Аз съм била някъде на 8 и мина в който се докоснах до сцената, хората, общуването с съмишленици, което няма да спра да повтарям, че е най-важното в нашата сфера и не само. Изведнъж така ме завихри живота, че театърът и киното станаха неизменна част от него и водещ мой мотиватор и водещ мой начин на живот вече 21 години. А ние споменахме, че всъщност си завършила в класа на Цветана Манева. Какво е да се учиш от човек като нея? Професор Манева е еталон. Тя е изключително строг, но справедлив преподавател. Изключително взискателна към себе си, към нас. Не само като хора и студенти, ами като личности, които да изградят един силен вътрешен център. И да могат да отстояват себе си не само на сцена, не само пред камера, но и в живота. Тя е пример за един изключително начетен и образован човек, който винаги ни е карал да четем книжки. И е много някакси важно и за новите ни последователи, колеги, поколения, развитието на общата ни култура. Артистите са хора, които са развити по вертикала, с изключителна чувствителност, емоционалност и душевност, но и много прочетени книжки. Така че да се учиш от професор Манева е мечта. Много ми се искаше. Аз от дете съм гледала всичките нейни филми, до които съм имала достъп. Било то на DVD-та, първоначално на касетки. След това мои приятели, които са правили кастинги, в чиито филми тя участвала, са ми давали техни записи, които вече са на видна възраст. Отделно от това
просто ролите и в театър, и в киното, защото аз съм гледала повече в киното, отколкото в театъра, заради все пак разликата в възрастта. Някак си този магнетизъм и това страхопочитание, което винаги съм имала към нея, не само като актрист и като професионалист, но и като човек, някакси ми е било стимул да искам да съм нон-стоп развиваща се, самоусъвършенстваща се, говореща правилно. Нали, сега още се боря с някои така бързи, скороговористични дефекти, но, както казах, боря се. Така че да можеш да се заявиш като артист, като творец, като човек и нон-стоп да си недоволен от себе си. Но по някакъв градивен начин. Разбира се. Надявам се. Разбира се. Защото е доста така разрушаващо. Аз не си падам нарцис, така че за мен е много важно да имаш обективна оценка за себе си, за реалните си качества, за силните си, нормалните си страни. И пак казвам, това да можеш, тя изиграла толкова много, професор Манева изиграла толкова много театрални и кинороли, които са емблематични и са мечта на всяка една прохождаща актриса. Даже наскоро отбелязвахме юбилея в Нов български университет. Трябваше да подготвим въпроси, 80 в различни категории и цялата тази емоция да се съберат алумни, преподаватели, нейни студенти, нейни колеги, ръководството на университета, изобщо там, където тя е прекарала повече от 20 години, всичките и последователи и възпитаници на едно място. Това е една сакрална магия, която според мен ще оставя доста дълъг отпечатък в съзнанието на всички. И докосването до професор Манева е дар от Вселената. А какъв е най-важният урок, който всъщност ти си научила? Веднага ти казвам, в трети курс. Добре. Този час винаги ще го помня, така съм ревала, че нямаше на къде. В трети курс трябваше да правим откъси от прози по зададена тематика. Аз си бях избрала Бариерата на Павел Вежинов. И някакви неща правихме, не се получаваха, пак детайла, пак хубавите паузи, които трябва да се напълнят, които сега пълним и в Мъртвешки танц. Или поне се стараем да правим с екипа, с който го правим. И Цветана ми беше казала тогава, професор Манева, ми беше казала тогава, че нали, знаете, актьора е понякога доста убит от стереотипи и така, понякога вътрешно наблюдение и вътрешна автоагресия към самия себе си. От това, че някак си все нещо не му спочава, не е това, което иска, не си напасва природата на образа с неговата лична, нали? Някак си нещо не се получава. Има конфликт, да. Да. И тя ми беше казала, докато спра да се наблюдавам и приема слабостите си, тогава мога да стана актриса. Така че урока в трети курс, това, че черният и белият човек във всеки един от нас нон-стоп се бори и че нали, никой не е перфектен, никой не е съвършен, няма да стане идеално. Просто трябва да се поставиш в конкретните не само обстоятелства, да изградиш чисто нов човек от началото до края, от нулата до крайния образ, който не си ти и няма да бъдеш ти. И да, той е слаб, тя в случая, нали. Героинята е слаба, има така комплекси от към баща и минало и биография с него и така нататък. Конкретно в този откус от Бариерата, който бях избрала, но нещата се получават тогава, когато не само си вярваш, но тогава, когато наистина не търсиш себе си в образа, направо си го изградиш наново, както и сега прави. Защото аз и Алис нямаме. Да, много трудни допирни точки имаме. Затова аз не съм християна, когато правя Алис. Изобщо. Имало ли моменти такива, когато играеш много далечен от теб образ, да преоткриеш себе си, да намериш ново? Да си намеря черните черти, да. Особено сега в Мъртвешки танц. Доверете ми се, получава се, да. Също и няма да забравя, когато с Снежина Петрова правихме Гераците, нашия дипломен спектакъл, който после 5 години се игра като професионален. Печелихме от него, обиколили сме половината театри в България с него. И тогава също Божаница не беше толкова. Беше
образа, който когато Снежина ни разпредели, аз си казах, не искам да играя това нещо, напускам, не мога и рева и се тръжкам и казвам, не мога да усетя изобщо аз къде е жена, толкова гадна, властна, още такава алчна, дето иска да заграби всичко, нали, всичко да е за нея, мачка си, нали, детето, мачка си хората около нещо, защото мъжа й употребява домашно насилие, всъщност и тя някъде гледа да избие тези комплекси и тази вътрешна потребност и вътрешна автоагресия към себе си. И тогава си спомням поредната ми драма, защо трябва да играя нещо такова, но всъщност тази роля ми доведе предложение от професионален театър. Доведе ми коренно преоткриване на лошата природа в мене, която явно някога съм потискала. Нали? Това най-хубавото на тази професия, че в рамките на час и половина ти не си себе си, ти си някой друг, ти можеш да се промениш, ти можеш да си бизнес дама, ти можеш да си слаба, унеправдана, можеш да си жертва, можеш да си силен характер, може и да си просто добра, но трудно се играят добри, всъщност. И всъщност, нали, злодея и образа на Сатаната всъщност са много по-актьорски, гъвкави, пластични, за да можеш да вкараш, нали, нюанс на така нареченото прескимбичване. Така че всички кастинги за лоши са добре дошли. Ето, ще ги взема. ако имате нужда... Винаги играеш нещо, което уж, нали, било много далечно от себе си, което не е... Защото ти му търсиш средствата, точно, които не можеш да извадиш от себе си, и търсиш предметите, вътрешната природа, която ти е непосилна и неприсъща. И така, и Божаница беше такъв първи опит. После с Сънодива на Краси Дуковска имахме повече допирни точки, определено. Там, нали, мистичното, фолклора, мита за красивите сънодиви, магнетичността и доколко реални и сюрреални са. Нали. И сега вече в Мъртвешки танц Алис много труден образ, но мечтан за всяка актриса и я пожелавам да се случи на всяка една уважаваща себе си актриса, защото Стринберг е много висока топка, но пък поднесен по съвременен начин е достъпен дори и за жена, която все още не е раждала, все още не е имала 25 годишен брак. И така нататък. Нали, средствата и пътя към образа минават през съмишленици, екипа, анализите, които ние сега се стараем да правим и хубавите дълги репетиции. Разкажи ни повече всъщност за Мъртвешки танц. Какво да очаквам? Мъртвешки танц е моето предизвикателство, защото аз от 3 години на професионална сцена не съм играла. Последно само снимах, развивах платформата, опитам се да си напиша дизертацията и някак си театъра лека по лека почна да си почива. Само, че аз съм много нетърпелив човек. И не мога да си оставя магарето в калта. Все пак защо толкова много години съм играла, защо толкова много съм учила, нали? И знам какъв е моя път. И си казах, че трябва да стрелям в тъмното и да скачам на високо, за да мога да защитя и себе си, името си и да се предизвикам. Аз не обичам да ми е скучно. С вас се познаваме, знаете колко динамичен ми е живота, знаете колко много неща правя. И си казах, че всяка една уважаваща себе си актриса, пък и човек трябва нон-стоп да е интересно. Така да това се предизвиква. С ролите. И Алис е точно такава роля. В Мъртвешки танц е дипломен спектакъл на режисьора Ивелина Колева, в който участваме не само моя мюз, но и актьорите Михаил Иванов и Мартин Герасков. И Мъртвешки танц е предизвикателство и магия, достъп до отвъд нормалното, извън материята, извън... не знам, за мен е някаква магнетична, метафизична спойка между екип съмишленици, които много работиха. Много месеци работихме, за да подготвим този спектакъл. Много анализи се направиха. Режисьорката беше изключително подготвена в работа си към нас, защото все пак тя е и актриса, и то доста добра. И начина, по който подходи към нас, целият процес, целият анализ, цялата и експликация, цялата и визия за линиите, които иска да извади и работата с предмета. Все пак тя е куклена актриса, ние не сме. Ето това беше най-голямото предизвикателство за мен, как да обиграя предметите като продължение от образа. И продължава да бъде.
Така че, за да видите докъде и как може да се простира тази битка, добро, лошо, токсичните отношения и насилието вътре вкъщи, как може да се превърне върху това да се пренесе върху чуждия човек, който идва на гости на Алис и Едгар, нали, на Алис и капитана. Как зависимостта един от друг може нон-стоп да варира в граници любов, омраза, агресия, нежност, интимност, искреност. Тоест, целият този свят и кълбол от емоции, които могат да се преживеят не само двойки, които са 25 години заедно, ами които се случват нормално в всяко едно наше съществуване, но за които ние не говорим. Отвъд маската на красивото, на танца, нали, на хубавата поставеност в обществото и нали, изкуството да не бъдеш себе си. Както и въпросите, които вълнуват на нереализирала себе си актриса, като Алис. Нали, какво поражда това, как един женски образ може да контролира мъжки и обратно, доколко е силна линията на манипулацията. Това всъщност най-често се случва в токсичните връзки. Точно манипулираме така. се. И докъде тази манипулация е поднесена с един много фин и интелектуален сарказъм, примерно, или докъде въображението може да доведе тези герои на Стринберг. Нали? Ще видите в Мъртвешки танц, така че ви каним в Културен институт Красно село, за да се потопим в час и половина. Не толкова мъртвешки танц, колкото мъртвешки полах на едно такова завъртане на всички емоции, които можем да преживеем в живота си като хора и за които ни е страх да говорим. Защото това е социалният елемент на нашия спектакъл. Той е спектакъл с кауза. Той не е просто поредното, нали, заглавие на Стринберг България. Не. Стринберг и конкретно Мъртвешки танц са играни не повече от 4-5 пъти в историята на българския театър. Това е пиеса и това е постановка за каузите ни като хора, за каузите ни против насилието, за разбирането, за общуването между хората, нюансите, до които ние сами може да се докараме, като изграждаме някакъв негативизъм и автоагресия към самите нас, как те рефлектират върху околните, върху човека, който ти е най-близо, върху човека, с който живееш, върху това. Какво може да те накара да се изолираш и 25 години да живееш на един остров, в който няма нищо и нищо не се случва. И как този магнетизъм на човека, който те кара да правиш това нещо, всъщност е опияняващо. Така че за всички, които искат да си преживеят токсичните връзки, заповядайте на театър и не са. На 16 все пак сме април, черна комедия, така че, нали, да. не е тежка психология. На 16 април, ако правилно Точно така. в 19 часа, нали така? Точно така. Добре, значи можем там да се видим на театър. Каним ви. Да научим малко повече за живота. Да. Тъй като имаме и втора дата, тъй като първата почти се изкупи вече. Тя е на 21 април, отново от 19 часа, отново в Общински културен институт Красно село, така че зрителите са добре дошли да се потопят в света на Стринберг. Аз много обичам скандинавски автори, защото тези, които са по-смели, да не кажа малко по-драстични. И друг епитет да използвам. Друго усещане, което се създават. Да, и аз винаги, не знам защо така си мисля, но първата ми асоциация, когато прочетох Стринберг, нали, просто така ми се роди някаква визуализация, бяха филмите на Бергман. Да. И някак си, не знам, скандинавското, както немското, нали, те са по-хардкор. Да, те имат една такава специфична нотка. Много е странно. Нали, няма такива фрафолетки, песни, любовни, като в Италия, нали, в Испания. Ще имаш... Там е хладнокръвно. Да. Там е живота.
Точно така. Да, Там е защото животът такъв, живота какъвто е. Точно, да, няма Изолиран, да ви го с 6 месеца полярно слънце и полярна луна. И какво правиш? Как оцеляваш? Как се бориш за себе си? Така че изкуството да бъдеш себе си в дебрите на Стринберг. В неговата мъртвешка хватка. Всъщност, мъртвешки танц е заглавието. Предполагам, че танците в такъв аспект са част важна от този спектакъл. Яница Атанасова е ваш хореограф. Точно така. Може ли да ни споделиш малко повече за работата с нея и до каква степен всъщност танца буквално присъства на сцената? В ключови моменти имаме хореографска пластика. Работата с Яница е изключително удоволствие. Просто тя доразвива. Конкретно при мен имаше процеса за пътя към образа през движението. И за мен беше много важно как Алис ще се движи като и ще бъде една олегнала, озряла жена, която знае какво прави във всеки един момент. Къде си колко прецизна е тя, къде ще си позиционира ръката, как ще си подгледне мъжа, какво ще му каже. И за мен беше много важно движението и пластиката на персонажа да придадат детайла, черешката на персонаж. Извън пълнотата и кръвнината, която ще дадем. И за мен Яница беше в началото на репетиции спасението. След това нещата, които тя ми зададе, аз се постарах да ги доразвия във втора и трета част на спектакъла. И смятам, че се получи доста добра колаборация. Освен това, танците са също доста, как да го кажа, не буквално. Ние се опитваме да работим. Аз да казах, че за мен това е целият един спектакъл е една вихрушка, която направо те помите, ти наистина влизаш в някакъв тотално нов свят, който изграждаш. Тук чист, различен, но свой. И Яница ми помогна да си обикна персонаж, защото пак имах съпротивление, както винаги. Но си казах, че този път ще действам с това, не мога и не. Ами да, пускам се, искам да видя импулса на моето тяло, какво ще даде към задачите, които тя ми даваше движенческите, които после да вкарам в отделните сцени. И това беше много важно за мен. До сега не бях работила с нея професионално. Нищо, че се познаваме, родени сме на най-съща дата. Да, тя е бомбон. И е страхотен педагог. Просто подхода и към артистите е безапелационно добър. И в тази връзка началните V0, както обичам да казвам, ми ги даде тя, особено за първата част на спектакъла. Ти си гледала част от репетициите. Имах този късмет, да, така че мога да потвърдя всъщност, че много интересни закачки ни очакват точно чрез пластиката. Затова и те попитах. Да, и много работа с детайла. Нещо, което още, понеже нашата режисьорка иска да сме много прецизни с предметите, и аз иска да сме прецизни. Всичко е дяло в детайлите. Да сме прецизни с движенията, нали, те какво носят и как го надграждат. И всъщност това да си свържа персонажа в различните му пътища и амплитуди дойде именно от Яница. И работата ми с нея. Ти така доста говориш за Алис, колко е различна. Шармантна. Да, така, нищо общо с теб. По време на процеса, откри ли нещо, с което вие приличате с Алис? Да, ма няма да го кажа за зрителите. Добре. Защо така? Защото ако всичко си кажа, няма да е интересно. Да. Добре. Винаги трябва да държим да дойдем, да гледаме и да открием кое е общо. Да. Добре, значи те сега ще гледат подкаста. После ще пишат коментари, да. И после ще гледат и спектакъла. И тогава вече ще направят пълния анализ. Точно. Да, защото Алис е нали,
така ми се случи в живота, за което съм супер благодарна, че всяка една роля, независимо дали в киното, дали в С Богом Джони, дали в някои от сериалите, дали от малко, когато почнах да снимам, в Хотел България и после, нали, спектаклите, които съм изиграла и в Народния, и в Сатирата, и в Сломато, нали, Ерик Богосян Предгради, Божаница с Ниагераците и Сънодива на Краси Дуковска и сега Алис. Някакси така ми се подредиха ролите, че всяка да надгражда наученото от предходната. Тоест, най-голямата хапка до сега Алис. Не го крия. Но някакси през годините ролите ми градирах. И тук ще видим какво ме научи от Цветана. И не сам. Нали, докъде съм израснала, защото, както казах, имах 3 години пауза от театъра. Просто така се случи. Нямаше как. Ти спомена точно тази част с токсичните връзки в този спектакъл. До каква степен ти откриваш общото с настоящето? Знаем, това е една много актуална тема. С Ангелина си говорихме също за нея, когато ни гостува. До каква степен наистина този спектакъл представя реалността и днес? Повече от 90%. Много жени крият, че са жертви на насилие. Много мъже крият, че са жертви на насилие. Ако говорим за домашно насилие, но насилието може да ти бъде в работата, може да ти бъде психическо от работодател, колега, със студент, съученик, насилие в училище, което нон-стоп и тази агресия, която гледаме по телевизията и четем в онлайн медиите и гледаме нон-стоп агресивни клипчета на подрастващи и оскверняващи честта деца на други деца, прави нашата тема изключително актуална, изключително кампанийна и изключително тежка и отговорна за нас самите, като медиатори на това. Ние заставаме с имената си и сме против насилието във всяка една негова форма, но и от друга страна, като някакси символ, сигнал на отговорните органи, вземете мерки. Но първата мярка, която трябва да вземе самите ние, как ние ще избягаме от това насилие. И зрителите ще видят, които да гледат спектакъл, дали нашите герои избягват и как избягват. Успяват ли всъщност да избягат. Защото понякога си безсилен, безпомощен. Ти просто стоиш и чакаш поредния удар. Защото нямаш сили. Жените сме много по-слаби физически, силово, отколкото мъжете. Защото най-честата форма на насилие, по-големи бият по-малки деца или мъже комплексари бият жените си. И това, освен че е неприемливо, просто трябва да намери подкрепа някъде. Чрез изкуството много, много лесно можеш да преодолееш страховете си, да преодолееш преживяното, но и ние като медиатори трябва да помогнем това нещо да спре. Така че не на насилието, да на мъртвешкия танц и край на мъртвешката хватка от насилника, може би биха били първите слова от това, че ние заставаме с имената си за тази актуална тема. И се надяваме да дадем решение. Първата стъпка зависи от теб. Абсолютно е така и да осъзнаеш всъщност, че ти си насилник. Реално, да. И трябва да спреш. Има момент, в който замахваш и просто трябва да спреш. Да, защото това е живо същество. Колкото и някой да те ядосал, изкарал извън нерви, боят не е решение. Боят е за слабите. За комплексарите. Независимо от половете. Защото насилие има навсякъде. Но за мен най-важно насилието в училище да спре. Защото то бълва насилници. И то всъщност не започва от училище, защото за да бъдеш насилник в училище, това означава, че имаш този пример в семейството. Да. Тоест, първото решение пак се стига до домашно насилие. Винаги се започва от домашното насилие, оттам се прераства във всякакъв друг вид насилие. Да. И
И ние не знаем как да се преборим с него, защото да, ти казваш насилника да осъзнае, че е насилник и да спре, но те всъщност не го приемат, че това е вид насилие. Да, те го приемат за нормално, което Да. пак какво стигаме? До семейството. Да. Нашето семейство в мъртвешки танци е изолирано. То се е отделило от Да, нормалното да. общество. Тоест, човека, главен насилник, е взел това решение. Да спре някакси Това ще насилието. му помогне. по принцип. Но той има деца. И тези деца, В какво ще се превърнат пък те? Да, всички знаем, че подобие децата и копа. попиват. точно Да. така. И децата проектират това, което са видяли вкъщи. Да. Затова за мен комуникацията, общуването са ключа към избягването на токсичните отношения. Говоренето, споделянето. Имаш приятел, имаш приятелка, имаш психолог, имаш съмишленици, имаш колеги. Знам, че понякога звучи много странно. Ние сме се събрали тук и си говорим, нали? Ама всъщност вкъщи, нали, не ни се случва това. Мгм. Ами, в крайна сметка и ти по някакъв начин си допринесъл това да ти се случи. Как си предизвикал този човек, нали? Това също са двустранните Да, въпроси. абсолютно. Как моята героиня ще предизвика мъжа й. Да, аз това си мислех всъщност и докато ти разказваш за нея, че може би токсичността не е само от Ма него. разбира се. Има и при нея. Ние споменаваме тя как го поглежда по особен начин, как се държи към него. Всичко е Тя план. също знае Ма как разбира да се. го манипулира. Разбира се. Да, така че много често се случва, то всъщност това е един много типичен кръговрат, който е много споменаван в криминалните среди, че най-често насилника всъщност става жертва и после жертвата отново става насилник. И по този начин се върти един кръг Точно така. и няма той не как да се спира. избяга от него, да. И той не спира. Затова е много важно, нали, доколко осъзнати сме, какви действия правим, наистина, какво пораждаме с тях. Някакси това всеки има нужда да разпусне, нали, да извика, може да ходи на спорт, може да ходи някакво бойно изкуство, нали? Точно как Мозъка. канализираме енергията Действията си, си. дори агресията, която всеки човек Всеки има най-вероятно агресия. изпитва. Абсолютно. Точно Но така. как канализираме Как се тази справяме, агресия, да. по какъв начин я изкарваме? Именно както казваш, може да бъде чрез спорт, може да бъде чрез такова действие, което ще е дори здравословно за нас, а не да За придаваме мен агресията на хората. Баланса вътре в теб. Това е нещо, което се стремим и търсим, нали, онази нишка, която да изравнява по някакъв начин енергиите ни, за да се чувстваме пълноценни. Защото човек, който му липсва нещо, нали, пълноценност. Вътре, когато нещо те гризе, както има една пиеса, просто това не давайки ти мира, те прави по някакъв начин различен, променлив, дори изверг. Грозен Мгм. индивид. Надали всички имат някаква самооценка отстрани, нали, реално процент не е и нужно. Въпрос е към какво се целиш, към какво се стремиш и как да го постигнеш. И по пътя си не трябва да минаваш през трупове, не трябва да минаваш през толкова жертви, не трябва да натискаш педала на всяка цена, всичко. Защото накрая живота ти го връща като бумеранг. Аз това си мисля, че също така, освен това го има и че вече е модерно. Насилието, агресията е модерно, той затова все повече има тормоз в училище, все повече жертви на домашно насилие има. И аз не мога да си разбера, изобщо в моите представи наистина няма логика как може насилието да бъде популярно. И как може да бъде решение Да. изобщо на проблеми. Тук идват малко, особено при подрастващите, и ролята на социалните медии, Да. ограничението им от родителите или неограничението им, и какво те гледат и контента, тази модерна българска дума, нали, съдържанието, което ми се поднася. Защо това е модерно? Защо е модерно да караш с 250? Защо е модерно да караш без книжка? Защо е модерно да убиеш и да не те накажат и да имаш условна присъда, нали? Това да си лошо момче, лошо момиче, да си в бандата, да си сред готините, нали, някакси стимулира агресори. И тук сега не можеш да спреш да забраняваш, защото забрания плод е най-сладък. Да. Тук идва контрола. Контрола до това колко едно дете
колко семейството може да му обясни колко това е вредно или не, доколко му дава достъп до тези неща, доколко, в каква среда е, в какво училище е, как си подбираш детето ти къде да учи, как си подбираш преподавателите, които да го обучават. Нали, проучваш ли ги или си оставаш просто така на самотек да се оправя, за да бъде самостоятелно. Нали, говоренето. Няма да спра да казвам, че комуникацията е най-важното в каквито и да било отношения. Бизнес, работа, лични. Говори да ти олекне, говори да си кажеш болките, говори, нали, не само как ти мина деня, яде ли, спали. Говори с този човек. Дали било детето ти, близките ти, баба ти, приятелката ти. Е така, просто да имаш някакъв удушник, за да избягваш и проучваш, за да развиваш. Според мен също е много ценно да говорим и как говорим с хората срещу нас. Можем ли да говорим Можем ли да говорим? Мислим ли какво казваме и дали всъщност нашите думи ще достигнат до човека срещу нас? Дали ние го превеждаме на езика на човека срещу нас? Вкарваме ли алегория и иносказание? Точно така. Така че това може би също е още една гледна точка, която доколко директни сме, доколко си имаме доверие. Точно така. Съм въобще наистина, точно как говориме, имаш ли доверие на човека от среща. Защото някак си в последно време имам чувство, че особено в нашия забързан и комерциален свят, имам чувството, че почнахме много да се използваме. Да, ние нямаме вече доверие. Защо? Да. Нали сме човешки същества? Изкуственият интелект няма да ни даде отговор на въпроса. Кой съм, къде съм и защо съм. Нали... И тук и как да ти помогна. Колко ние познаваме себе си всъщност. Много точно, много на място. Така е, права си. Така че, може би наистина първо да опознаем себе си, да наблюдаваме себе си, как нашите действия и думи влияят върху хората и да се замислим, пак се връщаме на манипулацията и на токсичните взаимоотношения, дали ние самите не провокираме без да оправдаваме по никакъв начин на крайните действия, но дали пък ние не сме ги провокирали някакси. Да. Общо взето, извода е, че първо трябва да се научим да имаме доверие на себе си и после на другите. Много добре го каза. Като говорихме за манипулацията, всъщност, според теб, защо тя все повече някакси може би навлиза в нашия живот? Защо изобщо я използваме вместо да сме честни? Защото сме различни характери. И когато искаш да постигнеш нещо, имаш път и план. Всеки оправдава собствените си действия с самите действия. И това е политика на взаимоотношения. До каква степен тази политика се прилага във вашия спектакъл? Пълен въпрос. Сигурно на 57-8%. Тоест, една доста така голяма част. Играем манипулативно. Да. Хвърляте си топката, може би, нон-стоп. на друг. Нон-стоп се предизвикваме. Да. Точно за да извадим всички страхове. Така че един ден да не останем само една количка торш. Не знам, интересно. Добре. Продължаваме. Стана така ли? Стана ли ти интересно? Аз реално още докато четах анонса, така ми се стори много добре, защото има тук, нали, пеперливост, любовен триъгълник. Има игра. Да, много игра. И това е много сладка роля. Няма какво да казвам. Всичките ни роли са супер плътни. Има какво да се играе и всеки би бил доволен да има в това в биографията си напълнена с кръвнина роля от мъртвешки танци. И много е хубав текста. Нали? Стараем се той да ни завладява. Стараем се да си партнираме. Имам страхотни колеги. Наистина, просто... Да, Ива ни е събрала. Добре, може би да преминем тогава към предметите, които си ни донесла. Да. Ще кажеш, добре, с какво ще започнем? Аз не съм традиционалист, няма да почнем по хронология, но ще обясним връзката между всеки един от тях или вашите зрители ще успеят да си ги направят. Говорихме си за професор Манева и когато ми се обадихте да ме поканите, първото нещо, което ми казахте да си избера предмети, беше това, с което всеки ден ми е в чантата. Преди на брой години
за един мой рожден ден, професор Манева ми подари това огледало. Като ми пожела всеки ден, защото той е с увеличения и нормално. Когато се оглеждам, независимо дали се приготвям за деня, за роля или за нещо друго, като го погледна, да се усмихвам за човека, за който съм. И никога да не се срамувам от човека, който искам да бъда, или ще бъда за напред. И ми е много скъп спомен и ми стои в чантата постоянно. Старая се да го използвам често, като ми стане тъпо. Така да го поглеждам с много, много, много обичи. Да се сещаш за посланието, от нея. Да, винаги да съм адекватна, като се обърна и се усмихна всяка една сутрин. А за да съм адекватна, трябва да съм сигурен човек, който мисли с главата. Какво още си ни подготвила? Избрала съм ви едни спомени от моето детство, без които нямаше изобщо да започна да се занимавам с каквото и да било, свързано в киното и театъра. Това са 2 снимки от първата ми премиера на професионална сцена с моя първи учител Димитър Еленов в детската студия в Народния театър. После може да ти ги пратя, ако искаш, и трябва за монтажа. И снимката от първия сериал, в който играх, Хотел България. И всъщност кастинга за Хотел България беше в студията в Народния театър. Просто тя беше първата тогава. И естествено сериала Хотел България беше първия, правен след промените, нали, сапунен сериал по Нова телевизия и така нататък. Това ми е втория спомен от последния ни снимачен ден. Нали, в началото и края. Тук сме с Веско Калановски, Селена Петрова, Саня Пенчева, Ники Сотиров и много други мои приятели, които и до ден днешен поддържаме връзка. Аня ми е изключително близка, идва на всяка премиера, на която съм я поканила. И така, някакси без тези 2 огромни мащабни проекта изобщо нямаше да се докосна нито до магията на телевизията, киното, въобще нямаше да поискам да бъда част от арта и да развивам себе си по вертикала от начало до край. Нон-стоп да се... Аз, както казах, съм супер недоволна от себе си. И нон-стоп нещо чегъртам, нещо развивам, нещо не ми е достатъчно. Искам още да изфинвам, да се развивам, нови умения. Нали, Мартин даже ме базикаше, сега се научиш сигурно и да свириш и на пиано и да пропееш най-сетне. Нали, моя партньор. Пиано пеене ще помогнем. Не сме професионалисти, но... Винаги. Можем да ударим, нали, и спортове, и аз много обичам екстремни спортове, много обичам бързи скорости, и въобще, нали, шкарана. Обичам и да ходя на езда, въобще... Чудесно. А кой ти е любимия спорт? Имаш ли си? Ездата. Браво. Ездата, здравословно, готино, кинаджийско. Много адреналин, освен че коня ти вкарва по 151 импулса положителни в тялото. Да яздиш галоп е доста екстремно. Как екстремно? Много обичам. Един ден, ако мога да влеза да покарам болид на Формула 1, ще съм много доволна. Много обичам. От 8 годишна гледам всичките състезания, от фен съм на Ферари. Много обичам високи скорости, въобще писти, да ми шуми. Да, размечтах се. Пожелаваме ти го да бъде. Да, просто човек трябва да се предизвиква и нали, си говорихме къде да си избиваме нещата. В много адреналинно, енергийни. И по безопасен начин. Разбира се. Никога не превишаваме скоростите. Да. Има много доставчици на енергии, които е хубаво да се зареждат, защото все пак сме хора, трябва да опитаме от всичко. Да, пък има. Нали, в рамките на нормалното и легалното. Нали. Така, чуди се кога ще скоча с парашут. Това е, но няма да е в България със сигурност, но и до там ще стигне. Ще стигнеш? О, да, със сигурност. Виж, бънджи не искам, но с парашут парашут със сигурност. Някои така хубави Алпи да гледаш отдолу. И ти се проветрявам. Да не го сещаш. в Швейцария. Със сигурност. Едно плана. Но така де. Накратко, просто всичко започна от
Оттам. Пътя ми в детската студия на господин Еленов, светла му памет и до ден днешен продължава. След уроците на Цветана и сега на всички режисьори, които се надявам да срещна по пътя си и в театъра, и в киното и така. Кой е третия предмет, който ни носиш? Третия предмет е една много скъпа за мен награда. Тази на културно постижение на GCI България за 2021 година. Защото това беше не признанието като стойност на признанието, като символ на усилията ми да направя нещо, което го нямаше в България тогава. На това да си защита името като човек, който не само е доказал себе си като професионалист в киното, защото освен пред камера съм работила много години зад камера. Почнала съм от координатор, за да стигна до изпълнителен продуцент и после продуцент. Минала съм през цялата стълбица. До това да събера хора, съмишленици, за трети път го казвам умишлено, с които да работим и да градим една иновация, която от платформа за поредица на късометражни филми, основани на поетични стихове, на нови млади автори, за да даваме шанс и работа на млади автори, млади творци, млади кинаджи, млади графични дизайнери, млади предприемачи и визионери, кинаджи. Признанието, че това и този модел, бизнес модел, който сме измислили, работи и може да прерасне от платформа за поезия само в платформа за ArtHub и така наречения Art LinkedIn, който да ги свърза тези хора, така че да си намерят проекти, които да бъдат финансирани от платформата. Естествено в началото целият капитал финансиран от Менитате, за който съм безкрайно благодарна. Но всяко начало беше трудно. Важно беше да намерим хората и съмишленици, с които да правим това, да имаме социални каузи, да имаме помощ и подкрепа на деца с увреден слух, на деца с синдром на Даун, на малки етноси, които да ги зарадваме с тези поетични клипове, защото дигитална поезия стана само социална мини платформа и мини категория в digitalartculture.com, която само да подкрепя, само да помага да развива умения и компетенции, защото нямаме нужда от това да изключваме всички деца или подрастващи или хора с специфични потребности. Не, ние сме хора и те са част от нас и винаги ще бъдат. И така, този ArtHub заработи и сега всъщност екипа на Digital Art Culture подкрепи мъртвешки танца в аудиовизуалната идентичност, ще го подкрепи в заснемането, така ще имаме първия диджитал театър в платформата, така че събрахме се съмишленици, така че да правим кратки форми в различни арт-жанрове, които освен да вадят продукция и да свързват хора помежду си, защото в крайна сметка, когато аз завършвах, аз съм учила първоначално актьорско, след това съм учила и бизнес, имам магистратура по човешки ресурси, в момента правя докторантура, чието изследване ми е именно digitalartculture.com. И идеята на цялата тая машина да работи и този човешки капитал да се среща и да се захранва от само себе си с новите, току-що завършили, с младите, които сега си търсят работа, беше просто защото когато аз завършвах, нямаше някоя работна борса, която да търси хора за продукции. Нямаше кастинги обявени. В момента в Facebook и Instagram страниците на всички театри се обявяват кастингите. Когато има продукции, все още пазара в България е много малък. Когато се снимат филми и сериали, трейните се викат студенти, но се викат, ако конкретен човек се е сетил за студенти и така нататък. Докато работих в продукции, много често ми обаждаха, имаш ли човек осветител, имаш ли човек за асистент режисьор, имаш ли човек за монтаж, имаш ли човек за кастинг. Да, много често от познати повече се случват нещата. Защо трябва да се случва по този начин? По едно време аз си спомням, че телефона ми не спираше 24/7 и това трябваше да спре по някакъв начин. Има легални, добри начини, които това може да се случи през платформа. Както LinkedIn работи, както Storytel, както Spotlight навънка, но и Талента. Мога да ни правя много реклами, че на каквото искаш. Губят сигурно. Това са добри работещи модели. В Teletopia.net в Германия има и още. Това са развити модели. Да, само за актьори или за творци, но
ние допринесохме с нашото production value, на нашия Имаме жаргонен нужда език, точно за такова нещо. за аудиовизионери да се случват, намират, да правят проекти, да, ние ще им помогнем, след това те ще ни помогнат, ще ги подкрепим и технически, може би и парично, нали, това е идеята, когато платформата стане и платена, вече нали, след 6-месечен период, нали, стъпка по стъпка, сега се борим втори рунд финансиране, този път да не е само от нали, от Фонд култура и от Фондация Лъчезар Стосърков, които много помогнаха в началото, нали, освен нашето лично финансиране. Но въпросът ми беше, че този Art Hub, ако имаше и работеше за всяка една, като работна борса и търсеше кадри, както във всеки един кариерен форум, във всяка една професия се търсят такива кадри и се обявяват. Нали, има сайт за работа, знаете, няколко вида, не само в България. Ако имаше нещо такова и за нашата сфера, ще да е много по-лесно. Нали? Знам, че е трудно да се каже, но това е индустрия. Нашата сфера е бизнес. И този бизнес трябва да изкарва пари. За да изкарва пари са необходими финанси и хора. И добър мениджмънт. И когато се обединят, хем печелят проекти, хем хората биват нормално заплатени. Не ми харесва това, че ние сме се наложили като аз съм арт, аз не мога да разбирам от такива неща. Или има го и другото, аз съм чувала пък хора в бизнеса казват, вие арт личностите нищо не разбирате. Не стават. Не които така. Са едни стереотипи, които са доста така... Стари. И остарели, да. Това не е така. Всеки един актьор на Запад си изгражда сам бранда и си е self-producer. Той знае как да си поддържа IMDb в профила, той знае как да си поддържа социалните медии, той знае на кои събития да отиде, той има менеджер, той има конкретния публишър, който да публикува конкретни неща за него, той има конкретния агент, на когото му се плащат неговите хонорари. Това не е ли компания? Това е една мини EOD компания. То е мини EOD компания, но в същото време на Запад ценят културата, ценят артистите, изкуството. Да. Тук не се чувства това нещо и заради това имаме някакъв упадък в културата и хора, които не биват забелязани, не изгряват, защото... Нямат връзки или нямат мозък. Да, няма логика в това нещо, не трябва да се случват. Не знам кога са се обърнали нещата. На мен това ми е много болна тема. И аз не знам кога са се обърнали. Сега бъдещето е в нас. И в нашите съмишленици, нашите познати, да ги завлечем и увлечем, по-скоро, не завлечем, а увлечем към общи идеи. Че говориш точно за съмишленици, защото това, което масово наблюдаваме, как хората на изкуството, говорим повече за конкуренция, отколкото за партньорство. За всеки има място под слънцето. Именно. Това е една вселена. Никой няма да ти вземе мозък. Това, което ти имаш като мисъл и което си формирал като човек, като жена, като партньор, като съдружник, никой не може да ти го вземе. Нито концепция, нито идентичност, нито присъствие. За теб има таргет. Да, ние имаме огромна конкуренция. Аз не казвам, че съм открила топлата вода. Напротив. И тепърва, това надявам се, че и GCI ще бъдат много доволни един ден да видят, че нашата компания е станала и излезла и на международния пазар. Това много си мечтая да имаме първи международни клиенти някой ден, защото за мен това е много важно. Не само нашата продукция, ами нашите таланти, които са изключително добри. Да. Всички висши училища бълват кадри, които са много добре подготвени. Абсолютен факт. Да. Много добре подготвени за пазара. И на тези хора трябва да им се даде шанс да работят навънка, да правят колаборации, да се връщат, да правят VR, да се развиват, да принасят техните техники тук, а не ние тук по стар соцмодел да си казваме, не може, това няма да стане. Тръгваме с тоталното отрицание. Не, това не става. Това е непонятно. Това е халтура. Чакай малко. Ти сверил ли си часовник? Прочел ли си какво се случва в момента на Запад? Какво се случва в Китай? Боже, там къде ще гледат? Че дори Индия. О, да. Конкретно за
телевизионни продукции и сериали, да, може да са различни от нашите култури, те бълват нон-стоп, на конвейер. И бълват, защото биват подкрепяни. Ние не сме по-лоши от тях. Не сме по-лоши от западния свят. Ние също можем да правим продукции за Netflix. Ама абсолютно. Най-малкият пример. Имаме съседна държава, която правиш, в смисъл, има си продукции. То не е една, няколко продукции в Netflix. Значи, при тях кино света се е развил по-късно от нашия и те успяват, ние не. Как е възможно? Държавна политика, сигурно. Именно, абсолютно. Политика на хората, на тези, Абсолютно. дето нямат смелостта, може би, и храбростта да се борят. Да. Не знам, имаме ресурси, имаме техника, имаме страхотни ресурси, кадри, имаме страхотна страна, която може да се превъплати с едни много добри декори в меката на Балканите. Те от западния свят това го знаят. И идват, но ние не смеем. Ние ходим да си снимаме продукции в други страни, не оценяваме това, което предлагаме, не използваме толкова много български ресурси. Аз това не мога да разбера. В западния свят страшно много харесват подготвени кадри като нашите. Да. Страшно много харесват възможността. Колко много наши хора работят навънка, не само в нашата аудиовизуална Да. сфера. Лекари, цяло, да. медици, Да. адвокати. Ами, аз мога да ви кажа, че от моя клас, аз съм завършила първа немска, М. и то Leistungsklasse, тези, които заминаха да учат в Германия, от 26-23 отидоха да учат в Германия. И то, нали, да не говорим в випускно съотношение, със сигурно 70-80%. Да. Да, много се върнаха след като успяха там, за да си развият бизнеси тук или за да подкрепят нашата страна, но други се отказаха от това нещо, след като видяха, че тук нещата не се получават. Не ги И то не се ценят. получават не защото те са некадърни, а защото системата те смачква. Да, да. Системата те токсикира. Защото на един млад предприемач с супер яката екосистема тук, защото в България има къде Има. ниши за развитие, Страхотно, да. се появяват известни кадри, които ти казват, ми няма да стане, защото аз съм по-голям и защото тук командвам аз. Ами, супер. Да, и после си губим талантите и те ходят в чужбина и се чудим. И вкарват Ама тяхната защо? икономика. Да, Да. защо няма никой тук у нас? Как да има? То пак има, просто въпрос е точно по какъв начин се развиваме, до каква степен сме готови от една страна да преодолеем трудностите тук. Изхвърляме си в подготвените нашата страна. кадри. Да, идеята е точно, че много Да, хора... и другото е наистина това, с което аз започнах, е, че много артисти се опитват да се самоизядат. Вместо ние да си помагаме, хайде аз ще ти дам тези мои умения и знания, ще ти помогна ти да се доразвиеш, да станеш по-добър и заедно да направим нещо. Да. Виждам един опит за саботаж дори понякога. Отново, нали, започва така малко дори език на омразата, за да откажеш едва ли не хората. Защо ни е това, като достатъчно проблеми има в самите среди на изкуството и ние си ги задълбочаваме, като се самоизяждаме помежду си, вместо да си помогнем и Да си така направим заедно един регистър на да си... независимите артисти, да си Да. направим една хубава организация, да има къде да се плаща адекватен членски внос, който ти води осигурителен стаж. Моят огромен проблем е това, че който завърши в нашата сфера, независимо актьорско, кино, театър, не почва като във всичките компании на трудов договор и после се чуди защо няма пенсия. Да, не знаем дали ще доживеем до пенсия, но елементарната култура те задължава да си някъде на осигуровки, на някъде на работа, на щат, за да можеш да живееш нормално, а не за да мизерстваш на 70 и да умираш. Толкова ми е мъчно, че има такива сценографи, актьори, артисти, дето направо изнемогват. Това е нечовешко, това е нехуманно, това са хората, които са будителите на една нация. Не го казвам, защото сме част от нея, а защото ми е много болна тема. Да. Учител, преподавател, независимо университетски ни или в училищен. В смисъл, абсолютно всичко е част от една върховна сфера. И ако ние не ги подкрепяме, кой?
Да, затова е така. Малки стъпки, започваме, правим платформи. Да. и- Подкрепиме се, намираме се. Да. И Пишем ще общи изчезне проекти. и конкуренцията. А, не, тя е здравословно. Конкуренцията е хубаво да е. Да, То е просто хубаво да има, но да да бъде не по здравословен Точно, начин, да. а не да се самоизяждаме. Точно така, както да. говорихме. Добре, ами може би малко за кино да си поговорим и Добре. твоята роля в киното. Питайте. Това ми е много голяма любов. Да. Това ми е първата любов. Преди театъра е киното. Театър е страст, киното е любов. Добре. Супер. Окей, как започна пътят ти там? Малко за проектите си в киното да ни разкажеш. Като актриса започнах от сериала, за който ви казах в Да. началото, за Хотел България. След това, като малка, имах честта да снимам и в чужди продукции. Браво. Тук в нашия киноцентър, естествено. След това спрях, защото трябваше да уча. И нашите искаха да влеза в немската. По-скоро искаха да влеза в добро училище. Аз избрах немската и казах, или немската, или нищо друго. Да, аз съм изключително амбициозна. Мисля, не болно амбициозна, но или е най-доброто, което ще ме развие и дисциплинира. Разбира се, да. Защото немското възпитание, което съм получила, мога да ви кажа, че ме е спасило от критични ситуации. И това да си мултитаскинг, без да бърнаутваш на чист български, е точно защото можеш да си планираш деня, да си направиш програма, да си планираш тайм менеджмента, личния и след това и професионалния. И да можеш да планираш за 2 години напред, за 3 години напред. Особено в бизнес това е много важно. Нищо, че бизнес средата се променя много бързо. И си казах, че трябва да науча още някакъв език за това. Беше много готино, защото английски учиш от малък. Без него не може. Ето вече. Да. И след това отново се върнах в театралните студии на Димитър Еленов Стиличен театър и така дойдоха няколко реклами. Влезнах да уча актьорско майсторство на Български университет при професор Манева и доцент Снежина Петрова. Дойдоха няколко реклами, след това 12-я. След това сериалите. И 2019 с Богом Джони, който всъщност ми е дебюта в пълнометражен филм с главна роля. Но паралелно с пътя пред камера ви казах, че работих и... Аз много държах да работя в киното. Много държах да работя в киното. И за мен беше изключително важно да разбирам и за кастинг. Казах ви, че тогава не беше толкова популярно и си казах, че ще работя ли в киноцентъра. Започнах да работя в киноцентъра. След това се преместих в една българска компания, с която правихме сериали за известна телевизия. И така, лека по лека видях целият процес отзад, защото това е изключително важно. Виж как работи организма на компанията. Видях къде са му слабостите. Така че сега вече, когато имам платформа и когато имам екип, да направя тия грешки. И така, от координатор, изпълнителен продуцент. А кое ти харесва повече? И продуцент. Да си в задната част, там да изслушва магията. Това е сложен казус. Значи имам 2 образования и двете ги колаборирам много добре, затова правя платформа, така ще отговоря. Добре. Всъщност това път е много богат и много цветен. Постарала съм се. Коя обаче от всичките трудности, за които говорихме, кое смяташ, че е било най-голямото ти предизвикателство и съответно как се справи с това? Да не загубя себе си. Да си защитавам името, защото аз не съм от актьорско семейство. Това е много важно. Да. Когато пробиваш Да, по нормалния начин, е много важно да работиш много. За мен аз така съм научена. Ви казах, самокритика и много работа. И много дисциплина. Изкуството да не изгубиш себе си. Това беше най-голямото предизвикателство. И с баланса, с ясната визия и цел, когато имаш такава и я планираш, нещата се случват. То те първо ще има много предизвикателства, аз съм сигурна. Разбира се, все пак. Не знам какво ми крие живота, но ще разберем. Пълноценен, разноцветен, така. Да. А какви са бъдещите ти планове? Ще участваш ли Ще се завръщаш ли повече в театъра, в киното? Казваш, че липсва това. Липсва ми, да. Надявам се сега. Ще видим. Надявам се Мъртвешки танца да донесе нови предложения. Добре. Освен това, предстои да излезе
един сериал по нашата телевизия, на който съм изпълнителен продуцент. Детски деца на времето. Така че си пожелавам само да съм здрава. Искам Digital Art Culture да излезе на международния пазар. Това за мен ще е най-голямото доказателство. Чакат ме роли. Надявам се, че ме чакат роли. Вярвам, ще се случат. Така че да видим. Ролята да бъде човек може би е най-важна. Това може би е най-важната роля на всички нас, като хора, артисти или не, наистина. И след това чудесно послание, което отправи, и нещо специално за финал към любителите на театъра. Какво ще им пожелаеш? Театъра, киното. Да. Ще им пожелая да развиват себе си по вертикала, да намерят онова облаче дим. Това е цитат от Матешки танц. Точно така. Което да се превърне в тяхното пламъче жар. Много красиво. Благодаря. Чудесно послание, чудесен финал и според мен на този епизод. Да. Благодарим много за това, че беше наш гост. Беше ни изключително интересно да се запознаем така отвъд всичко за спектакъл, в който ще участваш, за пътя ти да научим повече. Гледайте Мъртвешки танц на 16 и 21 април от 19 часа. И ще може да видите нашия прекрасен гост и на живо в главната роля на Алис. И ви напомняме отново да се абонирате за канала ни, да цъкнете камбанката, да ни последвате в Instagram, в TikTok, в Spotify. Навсякъде сме. И коментирайте, което ви е интересно и каквото искате да разберете повече. Точно така. И ви очакваме отново последващия петък.